Здравейте! С вас отново е Галя Дензел в Движи се добре. Днес ще практикуваме позиция на тялото за оптимално функциониране и възстановяване на коремните мускули. Ще изследваме незнайните напрежения, които може би ви пречат да контролирате добре коремните мускули. За тези от вас, по които все още се възстановяват след раждане, това е важна част от общото възстановяване. Нека да започнем с това, къде по принцип позиционирате тялото си, къде позиционирате гръдния кош, къде слагате таза. Всеки от вас може да работи сам със себе си пред огледало, или пък ако имате добро осъзнание за тялото си, няма нужда от огледало, ще може да усетите къде се намирате. Първо, може няколко пъти лекичко да подскочите или пък да марширувате, няма значение как, за да поставите стъпалата в естествената за вас позиция. Може би сте забелязали, че някои от вашите приятели имат склонност единия крак да е малко по-изнесен в страни, или пък другия, или пък да отпускат тялото си на една страна. Много от вас, които носят дете или пък носят дете от едната страна, правят нещо с другата ръка, имат склонност да изнасят тежестта си само върху едната половина на тялото. Всичко това са навици, които допринасят за възстановяването и подобряването на тонуса или пък влошаването на тонуса и здравето на тази зона от тялото, за която говорим в момента. Затова нека да застанем по начина, който е най-оптимален, най-малко износващ, най-тонизиращ, най-възстановяващ за торса, коремните мускули и тазовото дъно. Поставете стъпалата на ширината на таза. Поставете ги така, че да сочат напред, да не са завъртяни в страни. И забележете в тази позиция, ако се отпуснете, тежестта дали е по-скоро върху възглавничките на стъпалата или по-скоро в петите. И ако погледнете отстрани, много често може да видите, особено ако или пък даже в момента може да сте бремени, особено при бременни жени или скоро родили жени, тежестта все още е много изнесена напред. Би трябвало да можете да изнесете таза си над глезените, така че ако вземете една права линия или един отвес и го пуснете от таза надолу към глезените, да имате една права линия. Така че вижте къде обикновено позиционирате таза си и ако откриете, че тежестта ви е по-скоро върху възглавничките на стъпалата, ако откриете, че по-скоро целият ви таз и тяло са изнесени напред, първата ви работа е да построим тая къща от дъно нагоре. Първата ви работа е да изнесете таза назад, така че таза да може да застане точно върху глезените. Това ще позволи оптимално да натоварите тазовото дъно, коремните мускули, диафрагмата едни спрямо други. Това е първият навик, върху който ще работим. Да започнете да се хващате дали сте изнесли таза напред и ако сте, да започнете бавничко да го връщате назад. Много хора, когато работим тази техника, вместо да върнат целият таз назад, това, което правят е да завъртат таза и да работят с ротацията между таза и ламбалния дял на кръста. Не е това целта. Целта е да поставим таза точно над глезените, което не се случва с ротация, а се случва просто с едно цялостно изнасяне на тежестта назад. И много от вас, опитвайки се да изнесат тежестта назад, най-вероятно ще им се стори, че цялото тяло се опитва да падне назад. Ако имате усещане, че след като сте изнесли таза назад, така че да е точно над глезените, и тук тази мъничка ямка, която се образува, където много от мускулите на таза се свързват отстрани с бедрената кост. От тази ямка до глезена трябва да имате една права линия. Ако се случи така, че като изнесете назад, така че таза да е точно над глезените, ви се струва, че ще паднете назад, нека горната част на тялото лекичко се премести напред. Това означава, че има високо напрежение, че много са напрегнати дълбоките мускули на корема, особено псоас, за който имаме една релаксация в първата 5-минутна тренировка, която ви представям.
Така че тази назад, ако имате усещане, че падате назад, нека горната част на тялото лекичко мине напред. Втория компонент, с който ще работим, е позицията на гръдния кош. Гръдния кош при много от нас има склонност да застава изпъчен нагоре. Това е защото заради работата на компютър, шофиране, кърмене, различни дейности, които извиват раменете напред, тази горна част на гърба, между презрамката на сутиена и основата на врата, която наричаме торакална част на гръбначния стълб, тя много често започва да губи мобилност. И представете си, прешнените вместо да могат да се извиват един спрямо друг назад, всичките се сковават в една дъга напред. Може да го видите и при много възрастни хора, които са пригърбени и сковани между централната част на гърба и основата на врата. И това, което се случва е, за да компенсираме много често тази схванатост, ние се извиваме от кръста и придаваме един изправен, хубав вид, който отстрани изглежда като добра стойка, но всъщност, изпъчвайки се, създаваме излишно напрежение в кръста, изместваме диафрагмата нагоре, така че тя не може оптимално да работи с тазовото дъно, когато дишаме и тренираме корема. Затова, след като сте изнесли таза назад в оптималната му позиция, вижте дали не сте изпъчили много гръдния кош. Това може да проверите, като сложите длан на гърдите и погледнете в огледалото. Ако видите, че имате наклон, това означава, че може лекичко да свалите целият гръден кош надолу. Друг начин да знаете, че гръдният ви кош е изнесен напред и нагоре, е ако усещате ребра, като докоснете се с ръце, или пък като сте легнали по гръб, ако усещате лесно ребрата си и може да буквално да докоснете с пръсти под тях. Така че две основни неща за тренирането на корем. Таза е над глезените и гръдния кош не е изпъчен, а е прибран лекичко надолу. Това може да накара някои от вас да се чувстват лекичко прегърбени. Имаме други части от тази поредица «Движи се добре», в която ще отворим гръдния кош, ще помогнем на мобилизацията на горната част на гръбначния стълб, така че да не се усещате сгънати и да не усещате дискомфорт и да не се чувствате така сякаш цялото ви тяло отива напред. Когато започнем да местим една част на тялото, всички останали като домино започват да искат също да се подредят. Малко по малко ще подредим всичко. Стъпалата на ширината на таза, таза по-скоро над петите, отколкото върху възглавничките, гръдния кош спокоен. И тук може да издължите отзад врата, така сякаш с едно невидимо конче някой дърпа върха на главата ви към небето. Това е оптималната позиция, в която най-добре може да дишате и най-добре може да натоварите коремните мускули. Две неща още трябва да погледнем. Едното е дали не стягате прекалено много корема си. Много често дамите, за да изглеждаме по-слабички, особено така отстрани като погледнем, гълтаме корема си и го стискаме по цял ден. Това не само създава проблеми с храносмилателна, репродуктивна, отделителна система, но и създава проблеми с натоварването на коремните мускули, защото ако коремните мускули предварително са се стегнали, след това те не могат да отговарят на сигналите, които идват от мозъка ви, да ги стегнете. Другото място, което често държим стегнато, са мускулите на тазовото дъно. Затова започнете да наблюдавате, ако е време да отидете до тоалетна, веднага отивайте, не се стискайте, защото това също пречи на оптималната функция на коремните мускули. Пускаме гръдния кош, позиционираме таза, където му е мястото, внимаваме излишно да не сме стегнали корема или тазовото дъно. И тук обърнете внимание на това да дишате равномерно, по възможност през носа, и внимавайки да дишате, по-скоро отваряйки гръдния кош в страни, може да сложите ръце на долната част на ребрата и да поемете въздух няколко пъти. Дишайки по-скоро, отваряйки гръдния кош в страни, а не толкова избутвайки с корема напред.
Ще работим повече тези техники в тренировките. За сега само знайте, че имат значение. Позиционирате добре гръдния кош и таза, когато стоите прави, чакате на опашка, миете чини, държите детето си или разговаряте с близки и приятели. До следващата ни среща в 5-минутните тренировки. От мен бъдете здрави, движете се добре, чувствайте се добре и за повече елате на movabg.com. От мен чао!